70% от разходите за здраве на Европейския съюз са за лечение на хронични болести. Основен източник за тяхното възникване е нездравословното хранене. За да се ограничи тенденцията към подобни заболявания, български и европейски експерти смятат, че трябва да се вземат мерки още от ранна възраст, като се ограничи нездравословното хранене при децата. На ниво Европейски съюз се извършва много важна дейност. Изработихме указания за обществените поръчки, които касаят доставката на храни за училищното хранене. Това са храни с ниско съдържание на мазнини, сол и захар, но също така са и с ниска цена. Пазарът на храни на Европейския съюз генерира 7 милиарда евро годишно, така че всички държави могат да се обединят, да направят обща поръчка и да купят висококачествени храни. В България също ще се предприемат мерки, за да се осигурят качествени храни в детските градини и училищата. Ние предлагаме съответните нормативни актове, заедно с Министерството на здравеопазването, приоритет на производителите, примерно в случая плодове, зеленчуци и млечни продукти. По отношение на качеството, ние предлагаме законодателството и налагаме вече няколко години използването в училища за децата само на храни, които са по утвърдени стандарти. Доскоро български държавен стандарти или браншовите стандарти на различните браншови асоциации. Към момента за схемата училищен плод и училищно мляко се дават 20 милиона лева годишно, като половината от тях са държавни средства. Те обхващат 430 хиляди деца в 77% от учебните заведения. Освен по-добра храна в училище, от Здравното министерство предвиждат и по-голяма превенция на детското здраве, която ще бъде заложена в новия национален рамков договор за 2018 година. В програмите на общо практикуващите лекари и на специалистите, в наредбата за профилактика, която Министерството в момента подготвя, в хода на подготовката на новия рамков договор за 2018 година, се подготвят мерки, изисквания и програми, които са свързани с профилактиката и превенцията на здравето на децата. Друга мярка, която се предвижда на европейско ниво, е ограничаването на реклами на вредни храни в медиите. Част от текстовете в Европейската директива включват забрана за участие на деца до 12 години в реклами на нездравословни храни, както и ограничаване на тяхното излъчване в часовите пояси с повишено детско внимание. Очаква се тези разпоредби да бъдат приети до края на българското европредседателство.